И здравейте хора, ние сме Георги и Борко от Винерите БГ. Днес ще направим видео как играем Майнкрафт, но не един мой приятел, а един ютубър, който има около 12 000 абоната и не е от България, е от Америка. Му писах в Discord дали може да ми даде неговия свит. Той ми го даде и въведох го и сега сме в неговия свят. Сервърде. Ако искате, абонирайте се, ударете камбаната да получавате известие за всяко ново видео, което качим, и дайте лайк на това видео. Нека да започваме. И ето ни хора, бяхме справили за бързо на пауза. Аз чух нещо странно. И хора, ето ни. Нека да разгледаме селото. Тук има и нещо. Има. Но... Чакай, кое има в честа? И аз се влязам в настройки. Ето. Аз не знам какво е това място. Готово, аз съм на оцеляване. Знаеш как ще го разгледаме? Чакай, няма да бъдем на оцеляване, а на Game Mode 1. Добре, странно. Патроните ми. Ето на творчески сме. Между другото няма нищо интересно. Бърко разгледай. Остана. Бърко, я ела тук при мене. Чакай. Брат, това става като нас оцеляване. Той ми написа едно нещо. Борко, ела тук, бе. Тук. Дай да проверя къстите какво имат. Не, нищо. Чакай, на мен ми е интересно какво има тая голямата. Ама те са две големи. Ферма. Айде да отидем в другата. Между другото, селяните тук къде са, бе? Като другата. What the fuck? Пирамида! Къде? Точно до селото. Защото тук има селянин, който е далече от селото. И са няколко, виждаш ли ги? Да. Ето пирамида. Айде да я видим. Иди си. Айде. Чакай. Той буквално човека е бил тук. Нищо даже. Но се новия. Книга Тръни 1. Това Тръни. Борко. Да. Искай се едно нещо да потърсим. За кое? Нали си виждал един кръст, който да бъде тук някъде. Да, тук малко по-ни да пара.
Нищо хубаво, нищо към съндъците. Ела тук при мен. Не, Борко, ще. Тук и можехме да слаем, ако си изгубим. Бърко, ела да сме респаун пойт. Че ако си изгубим да умрем. Брат, те са или никой прави тук. Не иска. Я вземи едно легло и Напитам сложи тук нещо. респаун пойт. В случай ако си изгубим. Ето, готово слагах до мен. Вземи едно легло, бе. Ето там е. Не съм видях. Някакво рандом, сложи го. Сложи респаун пойт. Добре, следвай ме. Искам само едно нещо да видим. Идви си. Ай в Майнкрафт сега да се опитаме да видим дали има някакъв кръст. Нещо, което да прилича на кръст. Аз видях пестара. Ела, Бърко. И това малко прилича на кръст. Ела. Защото в трейлера... Къде си, бе, брат? Тука? Абе, излез от пестерата. Тука съм, за тебе. За тебе. Здравей. Ела. Добре. Не в пестерата, бе. Аз нищо не правя. Ама да знаеш, само не слагай разпан плайт в пестерата. Борко, няма се, бе. Добре, защо? Да намерим някакъв кръст на земята да бъде. Да прилича. Следвай ме. Той почти прилича. Защото виж по принцип как изглежда. Вижда си. Ей, така трябва да прилича. Но. Идва си. Не, той не е кръст. О, шит, намерихме! Ето! И това не е от нас. Защото, брат, на трейлера и ви слушай... Не, това не е. Обърках се. Защото, брат, това го помислих, че е. Защото буквално в трейлера на Майнкрафт Стив, главният герой, седи върху един кръст. Няма се дай. Айде да намерим още един да се вресаме. Малко прилича. Не, тук горе са. Това същата пирамида ли е? Мисля, че да. Айде да се вресаме, да отиваме към следващия сервер и до тук да бъде това видео. Идва си. Да. Айде.
И сега се махаме от този сервер. И хора, ето ни. Сега и аз ще дойдам. Само да влязам в настройки. Между другото не знам как съм точно. Ама он е ютубър с неговия брат е играл, приятел. Брат има пак същите къщи. Айде, няма да ми се заредят тези настройки. Добре, те селяни не се забелязали как селяните се отдалечават от техните села. Oh, damn. Готово в сервера съм. Къде съм? Един Господ знае. Сега взимам една карта и идвам. Утре едно зомби да се гони един селянин. Не мога да така гледам селянин в беда. Трябва да го помогна. Чакай, Борко! Не, дома. Маниш. Колко клика. Идвам, Борко, в някаква гора съм. Пестера, че не да е земеделие. Брат, тук защо има някои селяни, които не са в селото, ама айде. Ето ме, Борко, ела да го разгледаме този сервер. Колко минути видеото? 13 и 20 и 30. Добре, иде, ела тук при мен. Де? Къде си? Ей тук. Дай да разгледаме. Добре. Брат, това е много яко, бе. Яко ни беше нас оцеляване. И пич, тук няма и едно легло. Ела да ви Чекай, тук. Това е много странно. Да. И виж го, той е селянин. Я чакай, бе. Брат, тук има селяни, който е твърде далече от село. И до него има още. Този пък е хипер надалече. Она има пак като същата къща. Борко,
Я чакай. Кой е вътре? О, брат, намерих още едно село, бе. Близо до нас е село още едно, ела. О, чакай, аз... Ей сега... Какво е тук? Ниска не пита. Борко, ела. Къде си? Ей тука, ето ме. За тебе. Ела, следвай ме. Какво да търсаме? Следвай ме. Какво трябва да търсаме? Да, следвай ме, ще видиш. Какво намерих? Тук какво да представява? Само за бързо. Ето, друго селище. Виждаш ли го? Ма препъсва се видно това дърво. Остана, брат. Изоставащо. Брат. Я не съм, нали? От много време не съм виждал такова село. Брат, аз ще взема някакъв меч да ги... Борко, вземи някакъв нещо да ги удряме. Поне ако тук да стоим някакви селяни, нещо. Тук чест няма да има тук. Взех Кое? един чест. What? Мае. Не има този звук. Какви село? Не е чак толкова. Малко. Не, видях. О, брат, има чест. опати. Смагар. Борко и ми, айде до тук ще бъде този епизод. Ако искате, абонирайте се, ударете камбаната да получавате известие за всяко ново видео, което качим, и дайте лайк на това видео. Остана дърво.